Севернокорейски войник е бил прострелян от свои сънародници граничари, докато дезертирал в Южна Корея. Това съобщи Ройтерс, като се позова на военни източници. Войникът опитал да стигне до границата с кола, но повреда го принудила да я изостави и да продължи пеша. Точно в този момент той бил прострелян няколко пъти от севернокорейски граничари. Беглецът бил подложен на унищожителен зал под 40 изстрела, съобщи представител на Военното министерство в Сиул. Раненият севернокореец намерил обежище зад бетонно преграждение в района на демилитаризираната зона между двете Кореи и по-късно бил спасен от южнокорейски и американски войници, съобщи в отделно изявление командването на силите на ООН, които изпълняват мироопазваща мисия. Войникът бил опериран от хирург заради получените огнестрелни рани. Той се намира в критично състояние. Води се разследване по случая.